Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал, където обсъждаме всичко свързано с астрологията, личностното и духовното израстване. В днешното видео ще си поговорим за пролетните кармични затъмнения. Какви промени ни очакват, каква ще е преобладаващата енергия и как да я използваме по най-добрия за нас начин. Останете до края на видеото, защото ще ви дам и практични съвети и насоки. Хайде да започваме! Преди да навлезем в детайли, нека първо да разберем какво представляват кармичните възли. Това не са планети, а математически точки, които се получават при пресичането на орбитите на Слънцето и Луната. В астрологията те имат изключително значение върху нашата съдба. Северен лунен възъл показва това, което трябва да развиваме в този живот, а южният лунен възъл показва вече натрупаните опитности от предишните прераждания. Когато имаме новолуние и пълнолуние в близост до тези кармични възли, тогава казваме, че имаме коридор от затъмнение. Това е съдбоносен момент, който може да промени изцяло живота ни. Коридор от затъмнение стартира на 14 март, когато имаме пълнолуние и лунно затъмнение в знак Дева. Тук ще се акцентират темите за ред, дисциплина, здраве и работа. В коя сфера ще го усетите най-силно, зависи в кой дом във вашата лична карта се намира знак Дева. Важно е да отбележа, че тези затъмнения ще хвърлят светлина и върху теми още от 2012 година, актуални и до ден днешен. Много от нас ще осъзнаят истини, които дълго време са били в сянка. Кармичният коридор от затъмнения приключва с новолунието и слънчево затъмнение в знак Овен. Това е знак на инициативността, активността и новото начало. Тук може да усетим прилив на енергия за действие, но е добре да отбележа, че по време на коридор от затъмнения много от нещата няма да ни бъдат ясни, а и Венера и Меркурий са ретроградни, което съвсем не е добре за нови начала. Какво е добре да правим? Да анализираме отношенията си, да преосмислим своите лични амбиции и цели. Добре е да избягваме драстични промени във външния ни вид, да сключваме нови договори и делови отношения, да започваме нови връзки, също така и да правиме прибързани действия, без да обмисляме. Затъмненията са време за осъзнатост. Не се страхувайте от промените. Те идват, за да ни помогнат да растем. Водете си записки, медитирайте, както и наблюдавайте знаците, които Вселената ви изпраща. Освен астрологичните влияния, затъмненията имат и своя енергийно-духовен аспект, който може да бъде разкрит чрез картите Таро. Те ни дават допълнителна перспектива за това какво ще се случи и как да се справим с промените. Изтеглих 3 карти, които ясно показват темите на тези затъмнения. Първата карта, която се появи, е Голям аркан на дяволът. Тя показва, че по време на затъмненията ще се изправим пред своите зависимости и ограничаващи вярвания. Това може да е нездравословна връзка, навик или дори самосаботаж. Възможно е да се почувстваме в капан, без контрол над ситуацията, но това е само илюзия. Затъмненията ще ни разкрият истината и ще ни помогнат да се освободим. Втората карта е четворка на жезлите, символ на празнуване, освобождение и щастие. Това означава, че ако сме готови да приемем промените и да се освободим от старите модели, ще изпитаме истинска радост. Възможни са положителни събития като събирания, успешни решения на дълго отлагани проблеми и чувство за лична свобода. Последната карта е десетка на мечовете. Символизира завършване на труден цикъл. Тази карта говори за усещането за жертва, за драматизиране на ситуацията повече, отколкото е необходимо, но също така показва и край. С енергията на затъмненията ще бъдем принудени да пуснем всичко, което ни тежи и да приемем ново начало. Обобщено тези 3 карти ясно показват, че затъмненията ще ни разкрият истини, които сме избягвали. Ще се изправим пред ситуации, в които сме се чувствали безсилни, но сега ще можем да се освободим. Ако сме готови да приемем истината за себе си и да се откажем от старите модели, ще намерим радостта и ще възстановим хармонията в живота си. Време е да сложим край на старото и да направим място за новото. Това бяха основните влияния на предстоящите кармични затъмнения. Както сами видяхте, енергията е много силна.
но ако използваме осъзнато, може да направим огромен напредък в живота ни. Очаквайте и следващото видео, в което ще разгледаме как тези кармични затъмнения ще влияят на всяка една зодия. Ако искате да разберете по-конкретно как ще се отразят всички тези процеси във вашия личен живот, може да си запишете астрологична консултация с мен, като линк ще оставя долу в описанието. Не забравяйте да харесате видеото, да се абонирате за канала, да го споделите с приятели, да натиснете камбанката за известия и да ми напишете коментар: усещате ли вече енергията на затъмненията? Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви да преминете успешно през всички тези процеси и нека те да ви направят по-уверени и силни. До скоро!